WordGamerMeet, Стефан Тодоров в YouTube. Така, сега ще ви покажа един много як сървър, в който мисля, че няма айтеми. Когато ме убиха, ми ги взеха, но все пак е готин. Тук има златни брони, може да убиете зомбитата и така нататък. Може да дам IP на сървъра отдолу в информацията. Не? Сега за първи епизод няма приключваме още. След малко ще приключваме. Стига тези гадни скелети да не ме стрелят повече. Махи се скелет, махи се. Хайде, чао. Мари. Я да видя какви айтеми имам. Желязна количка. Чакайте. В този сервер, ако напишете соли, имате право на един път де. Е така лай. Е така. Аз съм го направил вече, но ми взеха айтемите. Внимавайте. Когато го напишете, ще ви дадат много айтеми. И да ви кажа честно, това беше от мене. Ще видите много повече по-яки работи в следващия ми епизод. Това беше от мене. Чао!